Предметът е много стара техника. Използвана е още от 17 век. Използвала се за украса на дрехите на богатите, на дворцовите особи. Тя в наше време е почти забравена, но сега ние се опитваме да я възродим, като може да се използва за направата на украса на дрехи, може да бъде като яка, като украса на джобче, например. Различни орнаменти могат в дрехите да се вкарат. Също така може да се използва и за направата на различни бижута, което в момента правя аз. А от какви материали могат да се направят бижутата и дънтелата? Могат да се използват конци, които са най-различен вид. Могат да са блестящи, могат да са обикновен памук. Изискването е конеца да бъде по-добре пресукан, за да може маниста. Маниста се вмъкват в предволитето. Става много красиво. Красиви неща стават. Можем да покажем какво сме направили. Камъчета, сваровски също. Се слагат, да. Ето тук се вкарва камъчето и става много интересно. А какво е основното за тая техника? Какъв е принципа? Основното е едно движение, което трябва да се направи, да се... Сувалката се влиза един път отдолу под конеца, под водещия конец, след това отгоре. Но важното е, за да се получи, да може да се движи този конец, важното е едно превъртане на конеца. Ще се опитам да го направя бавно. Така. И конеца трябва да се превърти. И се затяга. Ето така. Това на практика са възелчета. Това на практика са едни възелчета, които при превъртането на конеца възелчетата стават подвижни. Този конец може да се изтегли и по този начин се получава. Получава се кръвче. Правят се най-различни фигурки, кръвчета, дъгички. А освен възелчетата, виждам, че има едни стърчащи. Едни стърчащи, как се наричат и как се правят? Пикенца. Също се правят с отпускане на конец малко над възела. Не се прибира целият конец. А накрая колосват ли се? Или да, те накрая, накрая, за да стоят по-добре, могат и без да са колосани, но за да стоят по-добре, задължително се колосват.